Добро утро! Сбудих се и хайде да започнем моята сутрешна рутината. Винаги измивам лицето си с гел на Medic 8. Той е с киселини. Не използвам обикновена кърпа, тъй като бях доста с проблем на кожата и ползвам само кърпички за еднократна потреба. И веднага преминавам към тоник. Този тоник не мога да ви кажа названието, тъй като много ми е трудно, но съм споделила с вас в TikTok. Преминавам към околочен крем на Shiseido. Използвам пептиди също на Medic 8 от много години, на мен много ми харесва. Никога не излязам без слънцезащитата, моята на Beauty of Jason. На закуската е винаги яйцата. Значи моята закуска повече от 20 години е една и съща. Това е яйцата. Не правя никога никакъв компромис. Направила съм кафенце. Значи задача за днес е да ходя до Спиди. Съм поръчала едни страхотни панталони. Надявам се, че станат, но кой знае. И значи вечерта Виталка има тренировка по балет. Ела с мен до Спиди. Ще вземем панталони. След това трябва бързо да заскоча до Била. Ту и моят outfit of the day. Взех моята пратка, нямам търпение да отворя, защото на сайта бях влюбена в тези панталони. Значи така вече доста по-добре, преминавах с ютията. Да, празира, но леко празира. Няма да ги върна, харесва на мен. Ако искате кода, пишете в коментарите. А ние ще отиваме на морето. Почиваме на плажа в Поморие. Миналата година беше доста повече хора. Тази година почти няма. Шезлонги дори наполовина не е заете. Значи платихме за 2 шезлонга 11 евро с чадър. Според мен горе-долу тази цена е окей, защото на другия плаж е 20 евро. Водата днес е супер готина, топличка е, чиста е. Красота!